И здравейте хора, аз съм Валю и днес ще играем една страшна игра с един приятел. И да, готов ли си? Готов съм. Айде. Да. Get in the car, boys. Буйс. Кой го е измислил това? Не знам. Аз карам колата. Добре. Значи, каквото става тук е, нашия баща говори с един, където той после става на, така се каже, лош. И почва нон-стоп да ни гледа до 6 часа през нощта, дали спим или не. И да. О, виж, моето свечи в колата. Аз чистя десния букук. Да, сега ни дават обектив, който е да очистим цялата къща от буклуци, докато баща ни гледа телевизия. Да, много добър баща. Направо бащата на година. Чисти и други, че чистя тос. Трябва това да последния. Да. Сега трябва да направим нудали за нас и за баща ни. Да, това е на храна рамен нудълс. Да. Сигурно само заради копирайт не са написали рамен нудълс, защото копирайт е страйк. Пълно. Не, те просто сигурно са го написали. Не знам всъщност. Може би. Добре, седни и дай да ядем. Ти изяш твоя. Не поставяй, първо го изяш. Така и сега да поставя всички ти. Ние правим една тактика, където вместо да харчим времето си, докато сме в нощта, ние така правим първо тук на всяка един удалите. И да. Да, защото бащата ще поведе направо и... Да. Май рамен означава не е изпечено такова. Не знам. Направо не знам. Ама те са го нека наред. ги вземеш, пише рао нудълс. Рао нудълс. Да. И кукт изпечени. Значи ро е неизпечено и кукт е изпечено. Не мога да го обясня по по-труден начин. Маля, 2-3 минути вече правим само храна. Да. Добре, той не го поставя. Да. Сега трябва да таковаме генератора. Аз вече имам един. Готово. Сега трябва да слушаме баща ни. И ние също така имаме Мона Лиса. Баща ни е богат. Баща ми отива да... Отвънка да Да види провери. какво има отвънка. Вие можете да гледате телевизия, аз ще съм отвън. Докато аз съм тук. Но запомни, бъди сигурен, че вече си заспал в 10 часа. Няма да слушам татко. Не ми пука. Или тати Или ще бъде... баща ви ще ядоса. Да, и смехнато лице. Отиди отгоре. Добре, иди да отивам отгоре. Five Nights at Freddy. Има фенерчите в копа. Е тука. Не? Да има още. Намерил го. Светни лампата в бедрума. И тук светни тази лампа. Аз гледам телевизия. Това. Някакъв мистериозен човек ФБР го търси. За ФБР-то го търси. ФБР. Твоето... Абе не ми интересува. Я, чукай на вратата. Ти там ли си?
Заключено е. Добре. Трябва да видим на нашия компютър камерите какво става. Да. Аз дай да проверя. А ти вече го направи. О! Някакъв човек имаше, който се пострели в баща ни. What? Спи! Спи! Добре. Той дойде, той дори не влезе в къщата, човек. Добре, сега трябва да оцелеем. И хора Така, трябва да... туториал. Трябва да имаме само 4 газ кена, които са за въздух. Трябва да гледаме какво става по камерите. И когато идва баща ни да спим. Да. Трябва да краучваме, когато минаваме отдолу и той спи на дивана. Трябва да спим, за да си фулнем енергията. Трябва да ядем, за да си фулнем хънгъра. Да. Е това. Да имаме Quest Survive the Night. Имаме още 6 часа. Той ни е пред стаята. Тръгна се надолу. Когато ми е на половинката хънгър, тогава ще отида. На мен вече ми е на половинката вече. Добре, отиди, ама само внимай, да не го събудиш. Няма. Брат, значи ние двамата краучваме и той пак се събужда. Как? Не, аз не краучвам и не се събужда. Да, сигурно защото не спринги. Не знам, аз докато съм краучена, той се събужда. Я рефил ни генератора. Това правя? Аз видях, че е на 2. Браво. Останаха ни 3 газ кена. Да, не е много. Ей, поне нямаме до половинката. Не трябва да се краучва явно. Не, краучването е по-безопасно, но не знам. Много бавно е. О, аз трябва да отивам да ям. Той я провери дали спи. Спи. Отивай. Бързо. Може да не краучваш. Твърде бавен ще си. Добре, ще му кажеш. Аз ще наблюдавам и ще казвам. Я виж генератора на колко е. Ой! Били! Генератора е на малко. На 34 е. 2 часа през нощта е, бат. Той спи. Чак в 3 ще го попълним. Май е най-хубаво. Добре, ако искаш да го попълни. Хубаво според мен е чак когато пише да го попълним тогава, защото... Аз ще спа, защото аз енергията ми отива към половинката. Също и така, хора, искам нещо да ви кажа, докато спите, ще бъдете още по-гладни, по-бързо ще пада. Качва се! Няма смисъл, той няма да дойде дори. Включи лампата. Добре. На мен енерджито ми пада, трябва да спа. Той на мене. Добре, да я спя аз.
Дай не сме да спим. Спинкаме Five Nights at Freddy's. Той като вид Five Nights at Freddy's трябва да оцелеш до 6 и сега сме до 3. Той за първи път съм стигал до 3 някога. Май. На мен рекорда ми е 5 часа. И ти тогава умря ли? Да. Гадно. Стани. Заради гладостта ти. Ние на нас не трябва малко. Аз съм почти до половинката. Ти докъде си? Аз не съм до половинката още. Иде ми са. Не ми отивай. Не, той е станал. Нещо прави. Добре, кажи ми, когато спи отново, защото аз умирам от глад. Спи! Давай газ! Тичай! Спринт! Давай, спринт! Виж генерата. Това беше за малко. За малко беше това. Остана ни един гескем. Ужас. Да. Нищо, ние ще го ползваме много късно. Спинкай! Спинкай, бързо! Чекинг. Хънгъра ми. Стига. Никога не съм стигал до 4. Аз ако искаш, мога да ти казвам дали спи. Добре, за сега все още спи. Изядох последния рам. Постави си нудъла за после. Ако искаш. Не, няма смисъл. После. Бегай! За теб е! Беше точно за тебе! Това май нямаше да убие, защото ни пише sleep. But sleep at us. Майко, за малко ще уби. И е хубаво, че ти казах, защото ще джъмпскерни. Нали? Да, без да... Нищо, важното, че оцеля. Божи! Гладен ли е тия герой? Аз съм почти до половинката, аз съм около 60%, нещо такова. Около 70, около 65 само. Нещо такова съм, 60 нещо. Не знам, 70, 75, не знам нещо такова. Да, около 70% съм в момента. И не, свършвам само до 60 нещо такова. Спи ли тос? Спи. Добре. Ама, ще бием играта. Спи! Не, генератора също. На мен това ми се случи миналия път. Давай. Давай, бързо. Бързо, отивай. Ма внимай да не умреш. Давай, бързо. Направи ли го? Оправих го! Браво, машино! Само гадното е, че аз трябва да ям. Ами отивай! Добре, отивам. Ще бием играта, ти викам. Ще бием играта! Никога не съм я бил. Дори...
Хора, и също така, ако не знаете, аз имам английски канал, където там правя лайв стримове. Различни Roblox Let's игри. go! Точно като Five Nights at Freddy, човек. Погледни. No. Вот е точно като Five Nights at Freddy. Yes! Няма повярвам, брат, бихме играта. М? Нека да ядем. Нали? Не, нали? Да, нали? Какво стана при тебе? Начали, това е първата нощ само. И той има и Nightmare. Някой... Не, сам... Не, той не е първата. Бихме играта. Не, бихме. Той. М? Има и Nightmare. Някой ме откраднал душата. М. Да. Да, свинена. Сега нека да... Ние дори нямаме нужда ли да едем, бе? Ай, ти наред ли си? О! О, Ай, очите му! Той пак... Той е все още в тялото му. Те не са довършили играта, ама ние имаме... това беше от нас. От Да. вас беше Христо. С мен беше Ваня. Чао! Чао, чао!